погледни. Не е свършило. Майко. Ужас. Не, тия хора, просто аз се чудя защо те не могат и да обърнат всякът нас. Трябва да чакат час и половина, за да обърнат. Ще чака час повече, ще чака повече. Барикадите къде минават? Слезат отдолу. Откъде? Откъде мислят да минат? Тук минават отгоре. По стар път ли къде? Да, по стари. Ама те го знаят сигурно. Чакай да видим. Тук вече няма. Тук спря, нали?